чак и да. Вълна ли сте от това равенство? Един на един от дома? Как видяваше? Предвид това, че изоставахме с един гол, сме доволни, изключително сме доволни от играта. За мен е страхотен матч. Не ангажирам никой с моето мнение, но мисля, че изиграхме доста силен матч и ако играем така в Финландия, мисля, че ще ги отстраним. Допуснахте гол преди почивката. Какво си казахте на полувремето, за да излезете преобразени и да създадете много голови положения пред вратата на Хик? Коригирахме някои неща. Треньорите бяха направили добър анализ първото полувреме. Казаха ни къде да атакуваме, какво трябва да променим и мисля, че се получи доста добре. Второто полувреме те нямат удар във вратата, ние изпуснахме някои положения. Сега изби топката и какво се получи там? Не, трябва да видя, не знам. Избих топката и това да вкара. Имаше ли засада според теб? Имахте не, казаха вътре, че няма засада. Не съм гледал, казаха, че няма засада. Това е. Има ли фаворит преди реванш? Не мисля, един на един резултат, а те предполагам, че като домакини се водят фаворит, но какво значи фаворит? Всеки е бил фаворит и е падал, така че добре да кажем, че са фаворити и ние да ги изненадаме. Няма проблем. Съгласен съм.